Ако искате да зарадвате някой специален мъж в живота си, това е перфектният подарък. Това е нашия комплект машинки за подстригване на марката Кемей, който е в изключително красив войнишки десен, който включва 3 части: шейвър за бръснене, машинка за подстригване и тример за оформяне. Всичките са оборудвани с дигитални дисплеи, на които показват оставащия заряд, и всички са изключително красиви, както виждате, с полупрозрачни корпуси са направени. Отпред са прозрачни, отзад са войнишки. Ето ги и дисплейчетата, на които показват оставащия заряд. Изключително висококачествени машинки, а освен с машинките, комплектът си идва и с най-различни приставки. Комплектът си идва с 8 броя приставки за машинката за подстригване и 3 броя приставки за тримерът, както и щетка за почистване, масло за смазване, кабелчета за зареждане. Идва си и с такова кълъвче за съхранение, което е изключително меко за шейвърът. Ако искате да се здобиете с такъв комплект, в момента е на хитрово ниска цена, само от 160 лева. За поръчки можете да ни се обадите на телефонния номер или да поръчате директно от сайта ни.